Здравейте хора, надявам се пак да се чуваме, защото сме в ресторант. Пак ви показвам един от най-големите круизи в целия свят. Тук седиме в сравнение с малките колички, там де се виждат като мравки. Така, тук що се взехме от един като азиатски ресторант. Много е вкусно. Това е моята приятелка. Здравейте! Нямам представа какво е и ми изглежда мега гнусно, никога не ви видела. Това е някаква такава салатка. Това е телешко, а Това е кимчи. Хора, кажете, обичате ли кимчи, понеже аз вече много обичам, откакто вчера пробвах. Буквално аз съм го пробвал и има вкусна препечена чушка. Нищо особено. Моето е с пиле и с ориз. Супер. И си взех една такава как се кажеш, корейска палачинка, май нещо такова прочетох. Така, виж така, от много време исках да ви направя едно предизвикателство. Значи, когато влизате на някой канала, първите 5 канала, включително и моя, да му цъкнете на иконката и да разгледате какво му е съдържанието и всичко, за да можете да виждате какво всъщност прави, с какво се занимава човека и дали да се абонирате за този човек, който ви харесва съдържание и какво прави. Айде, пожелавам ви да си направите предизвикателството и да ви харесат тия канали. Чао!